Ние ще го дадам по сила на майка. Както виждам, закрила на детето си вършат работа. Има психоложка. И това психоложка и детето реве като може ли такова нещо? Как не? Тихо, шата, аз пас шата, не съм записал всичко. Той в момента е. Това се случва с Патрик Кристиана Христов от Стара Загора. Снимай. Да, снимах. Дете на 9 години и 10 месеца. Съдя изпълнителя.
нещо да бъчиш и децата, бе. Няма ти да чуваш, че не. Къде отиваш? Аз ще викам! Не влезем и ние тогава. А, ние да влезем, щом тя ще влиза, ще влезем всички. Моля ви се, то всичко чухме. Щом влизат родини. Бачи, пътя на дете, а по чапа ще виде. По чапа ще виде. Колега, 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 колега. Евелина Петкова от Закрила на детето, психолог. Просто представете се, това дете ще го обърне. Престанете и пейте да ми говорите! Престанете! Не, напротив, слушайте, не може да не представите. Не, не е лесно. Не е лесно. И тази лъжкиня тук по турбоза. Димо е, защото само по личността ма правя. Те нещата ще стигнат и до София и цяла България. Да, и всичко ще излезе на яви. Всичко стане на яви. А ви помолихте да направите ме за това, да опитваме се да работим. Нищо не направиха, вие не работите в момента. Аз не те искам, искам да живея при баща ми. Не, не ще живея при баща ми. Така че нека да се снима камерата, колега, няма да изглобавате. И ти престани, и ти престани. И тъй, моля ви тук да хората да излязват от кабинета. Да стана отсима. Ще прочита всичко. Значи опитваме се да работим. Да се работим. Ако шепа, виж, всяка вече. Моля ви се. Нека да излезем. Вие каква сте по делото? Каква сте по делото? Трябва да излизам. Излезте. Ама няма да изляза само. Изкарайте всички. Ще изкарам всички, ама трябва да излезете, нали така? Аз не искам да завръщам пред тебе. Ако ще ме биеш всяка вечер, няма да се връщам. Моля ви се, напуснете. Никой не иска. Адвокат Анков, моля ви се. Напоследи. Аз съм с колегата Калайджиева, по дело просто. Нямате, нямате адвокат. Никой не става да ви помогне. Който е не може да. Ако ще изгажа сигарата ви в ръката, ако ще бъда платеш пистолета. Иначе е психолог от социалните, от закрива на детето. Какво ми се хилиш, това не е да смяваш? Момичето да излезе, няма нужда всичките на главата му два дни да го побърхат. Аз съм от сестра, но се сидят тук към вас. Ами аз съм адвокат тогава. Ама вие да не сте адвокат. Аз съм адвокат. Не сте адвокат. Не сте адвокат. Това е алта има тази жена. Няма ли да ви дадеш? Не да ти ще. Няма значение. Идето няма да го предават на сестра, но на вас. Не, няма да напускаме. Престани! Ти си много нагъл. Точно толкова има. Ще може ли ви да излезете? Ако сестрата остава, аз също оставам. Има човек, който казва кой ще остави. Значи смятам, че... Как ми влиза? Щом той каза, че трябва да остави. Добре, аз мога да отида в ъгъла там, няма да изобщо да преча. Защо трябва да се трябва? Напуснете. Напуснете, моля ви, напуснете. Добре. Окей. Това е психоложка, това е безобразие. Това е психоложка, това е. Два месеца не си мръднаха пръска, сега стои тук и оставя майката и сестрата да безчества да това дете. Че оставя да взема колички тук на майки да ги тормоза. Няма да бъдете.
Измъчват в момента едно дете. И изобщо не може да стигне до синя стая. Плюс съдия е изпълнител. И социалната психоложка стои и гледа. И детето реве и се чува из целия коридор. Това е синята стая на съда. Останете ви, за да сте свидетели. Да сте свидетели и да чувате. Да, разбира се. Да, останете, заповядайте. Не е лошо, не сте човек. Оставете, останете и чуйте за какво става дума. Защото ще се качи. Защото синята стая го обяснете ви на съдята, защото никакво не обясняваме ни кое. Ето какво прави с детето. Вижте какво прави. Това синя стая ли е? Това е издевателство на детето. Добре, колко време това ще продължава? Ще го побърка това ли? Ще ли тук е целият съд? Не, ни добре към полицията от нашия ми потрябва. Това ще направи... Не, не, това нищо не прилича. Наистина на нищо не прилича. От кой да потърсим? Дай да викам някой. Викай полицията. Агенцията се закрива. Звани на 112. Давайте. Звани на 112. Ако няма правомощие, това за мен си е чисто престъпление. Какво значи някой? Има си органи. Съдята вътре. Органите, ма когато ти нарушава закона, какво е мина? Той 12 да дадат, няма правомощието. На горещия телефон на закрила на детето. Те са вътре закрила на детето. Ай, звани на горещия телефон и на... Еми той на 112 беше най-добре. Време ще го мъча това и ти. Звани на 112. Да не парче ми са. Ще говорим, да. Набираш ли? Набирай. А, ти ще слабаш, добре. По-добро ти да повършиш. Аз ще го набръщам. Айде, набри, аз ще го набръщам. Аз искам само при баща ми, искам при тебе, искам при тебе. Аз искам при тебе, защото ще ме убиете. Просто няма да спра, колко пъти да ми каза. Няма да спра, докато ми... Какво е това нещо? Колко
Хоча да го повтаря едно също. Не искам! Да, уведомил ли е прокуратурата за това, че се използва оръжие в... Аз съм психолог. Добре. Съдия Дългеров обеща, че ще даде сигнал в прокуратурата за оръжието. Имате директна намеса, така ли? Защита на детето. Благодаря на всички. По-късно ще се видим пак.